Какво? Просто спи да си играеш с мен. Не си играя. Искаш ли да знаеш какво чувства? Не ме напуска. Не искай това от нас. Искаш ли да знаеш, вече знаеш. Всъщност за теб не ти пука. Не искаш да ме нараняваш, за да не те тормозиш ти. Напротив, София, пука ми за теб, обаче искаш прекалено много. Добре, тогава няма за какво да говорим. Чакай. Нещо различно ли ще кажеш? Здрасти, брат, тук ли? Крис, разбрали какво стана? Какво? Ми избазиха се с това по биология и... Какво точно? Не знам, защото пак вдигна цялото училище на крак. Сестра ти е луда. Май по това си приличаме. Имаше оплакване, полицаи, сега съм наказана. Ти без това си свикнала. Смесничко ли ти е? Колко си наказана? Нямам джобни, добре, но ми е да излизам. Освен с вас двамата. Добре, ние какво сме направили на майка? Не те учители са пълни глупаци. Пълни глупаци. За кога мислиш да я караш този дух? Добре, брат ми, той си го заслужаваше, ти знаеш Не, какво просто... е? Не знам. Нямам думи. Какво се спрямо толкова? Спряга се, защото си твърдоглава. Не си ли твърдо? Аз съм по-голям и на мен ми е позволено. Извинявай, добре си да ме починеш. Добре, не да го ядосваш, защото и без това знае, че му е трудно. За кое му е трудно, че не знае как да се справя с жените ли? О, добре, че ти знаеш всичко. Ало? Маме, айде още едно ногче да изрежем. Поздравление. Той не, той. Ало? За елегантното ти. Как ти е тиклата? По-добре. Твоята маска няма ли? Я сърдитам просто и... Защо? Само пи. Дъж бе, тате. Рибката. Повече няма да участвам. Кое? Няма да участваш повече. Намери си друг. Другите ли са ти малко? Не ме интересува. В нашия бизнес тези неща не стават така. Айде и се оправи, че ни чака още рано. Маме, няма да изрежем още един ног. Не. Бибата. Няма да изрежем още един ног. Хайде да излезем някъде, Аз ще знам точно къде. Пускай един бърз шопинг. Супер, айде. Ето ти 200 лева, да ми се погледаш. Чакай малко, ти няма да бъдеш. Не, на мен не ми изкочи. Ага, знаеш, се обичаш да се отървеш от мен, така ли? Щом така го разбираш, Хвърляш парите си и така решаваш всичко окей. Извинявай, Мартине, ти от баща си ли се научи? това път сега откъде го измисли. Какъв е ти татко, искаш да станеш спонсор на майка ми? Няма втори. Само че аз не съм майка ми, но казвам парите. Чакай. Ма, чао. Благодаря. Тихо. Да не я забудиш. Ела в кухнята. По-добре. Значи само да го видя, той Тика. Обещай да не се мериш. Няма да й помогнеш така. може би се права. Помниш ли, когато беше малка, че винаги тичаше при теб да изгориш топката от огрия? Сега изглежда голяма и пак е много трудна.
Не. Ари? Дай. Аренце, ти колко спаса ти бях, маме, днес? 3, 4, 5, Колко спаса ти бях, баба? 8, 9, 10. Обичаш да те забавляваш? Колко часа Имаш нужда от спаса? повече пространство. Ала, ала. Достъпно за всички. Dacia Sandero.